Еми, Иво, братле, знаеш как стоят нещата, мен. Дюкемпи майнас. Давай, знам, че е без да искаш, брат. Споко. Всичкото няма да е. Да, да. Това докато пишеш, не? Да, има ми се сухо. Човек, аз излезнах, после мишовик... Играйте, играйте, влезнах, мая. Никой да не релиз, никой да не релиз. Ресет, ресет, ресет или машината ще умре? Моля, убити машината, убити по машината. Браво, машина, пълна другата група. Айде, не, бе, не, бе, не отивайте, не сме в комбат, бе. Умри там. Не са, Живко ще го прави. Живко, бегай към тях, бе. Де си топа, майна. И като умрете, може да ми спукате от смега, хора. А слушай, Иво, следващия път, като полунеш боса, гледай преди да пием консумативите. Оле. Той знае кога ще нинджа пулни боса да е, майна. Айде, умирайте, че съм с Divine Intervention, ме. А така, поне умрях къде трябва. Тирджиите, майна, няма да... Не, баш. Да бягат. Ама то... Добре, как... Между другото... Може би тия трябва да ги убиваме в някакъв момент. Виж къде са, бе, човек. Са пулнали, брат. Наистина. Ресвайте първо хиларите.